Здравейте! В тази задачка трябва да добавим нов ноут на специфична позиция в свързания списък. Всъщност тази задачка има доста изчанчено решение. Нека ви покажа. Нека започнем с назначаването на linked list към локална променлива и създаването на новия ноут. И така, let current е равно на linked list и const new node, което е равно на обект с поле от данните, и next, който е null. И сега, това, което е изчанчено от тази задача, е, че ще използваме for цикъл за стигането до исканата позиция. И това ще стане така. For let и е равно на 1. Да, ще започваме от 1 вместо от 0. И сега и трябва да е по-малко от исканата позиция. И плюс. И в този цикъл ще назначаваме current next на current next, и когато сме стигнали до исканата позиция, просто искаме да назначиме new node next на current node next и накрая трябва на current next да му кажем, че новия му next е new node. Просто трябва да размениме поинтерите. И накрая да върнем linked list. И ако пуснем тест кейсовете да проверим дали минават, да, и видяхме, минават. Нека видим, да. Нека видим и тези. И видяхме, минават, всичко е чудесно. Нека се видим в следващата задачка.